Try not to laugh challenge, опитай се да не се смееш challenge. Отдавна не сме правили такова нещо, така че е го направим. Обаче този път с уловка. Уловката е много проста. Ако въобще се засмея в това видео, някой от вас ще спечели 100 лева. Някой от вас, който се абонира в следващите 24 часа за този канал, ще спечели 100 лева. Ако вече сте се абонирали за този канал, не дейте да се отабонирате и да се абонирате наново, защото няма да проработи. Това, което може да направите, е да вземете телефона на майка си, на баба си, на дядо си, на леля си, на вуча си, на стринка си, на сестра си, на кучето, на доктора, на хамстера, на рибките, на хлебарките. Вземете някой друг акаунт и се абонирате от него за канала и в следващите 24 часа, който се абонира за канала, ще има шанс да спечели 100 лева. Ако се засмея в това видео, де? О, не. О, не, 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 това ще... Не, добре, не го ли усети? Оле, добре, майко! Това ескалира много бързо. Добре, първото, което е, не усети ли на къде отиват нещата? Горката пица, първото, второто, което е, щеше сам да се приключи във фурната. Какво ти има, бе? Не съм се засмял, все още. Малкият митко как нагъва? Ич му не. Дуд, WTF, какво правите с този клон, бе? Какво се су... Това няма, няма да е, да. Добре. My big teeth are coming. Не бе, не бе. Добре, сега това брои ли се за смях? Не беше. Добре, да смях. Наполовина беше смях. Така че, до тук, ако някой се абонира за канала в следващите 24 часа, ще впечели 50 лева. Ако се засмея още веднъж по същия начин, ще станат 100. Дома са не види. Добре, как? Защо? Как прецени, че... Звука е най-якото обаче. Горкия куч. Това не се брои. Вече за това се не се брои. А, не. Не падай. Знам, че ще падне, няма да ми е смешно. Знам, че ще падне. Знаех си. Мамка му! Какво стана? Защо така с така злоба вле? И накрая се припи. Дълсани! Добре, как може първите две минути от както е това видео вече върви и да загубя, бе? Еми, решено е. Един човек, който се абонира за този канал в следващите 24 часа, ще спечели 100 лева. Както казах, ако вече сте абонирани, не се отабонирате или се абонирате едно, защото няма да проработи. Намерете просто друг акаунт и се абонирате от него. Митко? Добър ден. Кофе? Ало? Аз ще го пробвам. Мамка му. Света. Ауч. Лели! Уп! О, не. О, не. Как така, бе? Коя е брата количка? Какво?
О, яко, яко, яко. Няма да се смея повече. Не. Stick your finger in here. А, това е брутално. Баси гадното. Митко как краде? Ах, какъв крадец мразен. Леле безкомпромисно и безсрамно краде. Пред очите на всички. Когато мислиш, че всичко ти е наред в живота и готов си да посрещнеш всякакви препятствия, сигурен си, че притежава силата изведнъж. Стоп! О, но, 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 но. Уо. Алехо. Five right now, y'all let me. Само малко го отдраскниш, моля. Вие може да отдраскате предишното видео, което се намира ето там, и долу е subscribe копчето, както ви казах. Един от вас, който се абонира за канала в следващите 24 часа, спечели 100 лева. Трябва да имате PayPal. Абонирайте се.